Здравейте, потребители на VBOX и YouTube, аз съм Денер Слот и това е четвърти епизод на Minecraft оцеляване с мен. И днес смятам да направя къщата, която ще да е там, по уличката. Смятам да е от много дърво, така че не от такова, не и от бърча, от другото. Сигурно предполагам, че ще включа и дъски, но повече смятам да е от необработено. Да видим как ще се получи. Само да видя фермичките. Защото виждам, че тук са пораснали. И имаме и готови морковчета. Има ли готови картофки? Да, един брой. То верно един брой излезе. За жалост, да, нищо. Сега. Почваме. Ще им трябва изключително много дърво. Сигурно. Мисля, че би трябвало един стак да стигне, но ако не стигне, тук имам цяла гора на разположение. Това е саплинг. Така, тук. Окей. Това дървче и то ще си отиде. Че имам почти на стак, много бързо, както виждате. И ми трябва само 3 дърво. И сега ще го гепаме 2. Ще едно. Готово. И какво ще стане сега с един стак необработено? Какво ще направим? Надявам се да не се усърим. Полски мишки. Пак пораснала, бе. Много бързо расте тази ферма, бе. Което е добре, де. Скоро ще си направя и малко по-голяма ферма или тази ще оголемявам, ще видим. Ще помисля, но това по-нататък. Сега сме заети по новата къща, която ще правим. Окей, съм да някаква игра, трябва да спусна нормал. 2, 4, 5. Тук вижте, сега ще го направим така. Така, по този начин. След това тук по този. Да, че така. Така ще входят насам. Вече, опа, грешка. Насам вече ще така не, примерно 5. Така. 2, 3, 4, 5. Опа. По-малко. Да. Сега. То. 2, 3. Опа. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Май верно ще се стигне. Но само тази страна ще ми трябва, значи, и една айрон брадва не ми стигна. Пай тя беше изчистена, па тя и аз пък говоря. Сега добре изглежда. Според мен. 2, 3... Опа! Пак да реших. Ако имах... Тимбър 6 ми е по-лесно. 4, 5, 6. Аз може би... Ще го изтегля някой път. Но, 2, 3, 4. Така. Взема това дръвце. Така. Опа. Тук имам айрон в себе си. Не знам за какво съм си го взел в себе си, но... Добре. За сега добре. Хубава къщичка. За сега. Но 2, 3, 4, 5, 6. Всъщност тук това го правим цялото точно. Значи къщата, както виждате, като пространство няма да е голямо, но може и да направя някой път и втория етаж на тази къща. И да, дървото не ми стигне, ще се направя, ще набрадвам. Тупа морковчето стигна. Айрон. Само това ли ме е айрона, бе? Печките? Беден. Без айрон съм. Fuck you. Айрон пикес. Защо си направих пикес, бе? Имам чувство, че поудя сега. Добре, хора, се трябва да купа в минута да търся айрон. Защото така, бе, ако си правя с много, то... Защото ще трябва да събирам значително много дърво и камена няма много да ми помогне. Ще трябва да търся айрон. Да намеря все по-скоро и по-скоро. Що си направих кирка, бе? Защо е? По навик просто от най-любимия ми айтъм. Не айтъм, а такова... Дет щупи такива работи. Дет помага е кирката и постоянно бъркам. Ма няма, аз ще го сменя. Айде, чао кирка. Iron X. Да, то. Нали, сори, но просто се бърках. Пай се бърк малко къпство. Ако искате, ще го махна. Така. Не бъде честно. Оп, как се мърда майтовете. Оп. Добре, отиваме, събираме още дърво. Вече съм по-добре така, не съм толкова болен. Може малко да покашлям, но вече не съм баш толкова болен. Така че няма да говоря на нос и така нататък. Събра още един стак дърво. И съмня ли съм, така ми се струва. Надявам се този епизод да ви хареса, тъй като вече обновяваме самия World и нали, правим си нови неща. Скоро ще направим цяло градче, но всичко с времето си. Да, стъмнява се. Какво това дърво е? Не, това дърво ще го оставя. То много яко е. Това дърво, заклевам се, не съм го правил. Баси якото дърво. Ще го оставя. Аз имам меч от себе си, ако ме атакува някой зомби.
Или пък сега нека се превара да спамват се по-малко и по-малко. По-добре ще е. Ето сега примерно някакъв скелет. Той ще гледам да не ме види, не? Ай, видяма. Ха! Лайка бос, бе! Как скокнах и той не мога цели и затова викам лайка бос. Сега, да лягам да спим. Ще ме направя. Ай, гори сега. Гори. Опа. То спът ще изям пиленцето. Де. Много саплинга. Има тук. Ма ще ги събирам, защото нали гората се отсичам много яко я отсичам. Много дървета. И после да ги върна. Не! Няма гърмише и бълък. Един път ли се трябва, бе? Така. И да се чуете сестра ми. И да. Ето. Сестра ми. Сега изкарат на сестра ми. Не сори, че го чувате. Гледайте клипа. Това е моят съвет. Гледайте клипа, без да чувате. Така татък. Това дървце. И да сега чуете как прави. Да. Намерихме и малко ябълки. Тази ферма много добра, много бързо расте. Добре съм я направил явно, обичат ма растенията, явно. Колко морковчета. Си нося мучката. Нищо. Друг път ще го оправя. Где вече мам? Ой, картофките са готови. Така вече 4 картофа. Добре, сега фермата върви много добре. Всичко върви много добре в този роуд. И да продължаваме с нашата втора къща. И сега чувате телевизора, защото сестра ми го намали. Го усили, аз па го намали. Така, сега мисля, че къщата добре се получава. Боре, сестра, намали телевизора. Намали телевизора! Да. Сега пак ще го усилим. Няма значение. Пак го усилвам. Ей, пак го усили. Коми са хилежи, бе? Баси маймуната.
Така. Правим втория етаж. Така. Така. Утре съм свободен. Трябва ходя на Даскало и ще бъда свободен и може да направя 5-ти епизод. Ще видим, ще помисля. Така. Така. Сега за малко се приквам на крити, се кача горе. Опа. Така. Сори, ама само едно дърво ми трябва. Хоп. Окей. И да, както виждате, за сега много добре се получава къщата. Надали ще успея направо за целия епизод да я направя. Надали ще успея, тя е много голяма. Да, ето. Скашлях се малко. Чем събираме още дърво. Хопа! Така. Така. Окей. Много един стак ще събера. Се опитам пак да намаля телевизора. Чакай. Пак не успях, защото според интереса после, като приключи епизода, ще си поговоря с нея. Как трябва да се държи. Като приключи епизода, за да не правя драми тук. Така. Така, аре бе. Опа. Да мисля, че 43 би трябвало да стигне, сега ще разберем. Ако не стигне, не стигне. Падна целият път. Малко морковчета. Така. Също така аптеката ще обновим, но трябва да първо да има портал към Недъра и сигурно се сещате, след като има портал към Недъра, какво ще да правят аптеки. Което ще е малко трудно да го направя.
Така. Така. Пак. Що паднах? Сори, чувате телевизора, даже и аз не искам да учувам, ама сега когато надува и се мога да кажа, сега да спирам епизода специално заради тя, няма да го направя това нещо. И да, така изглежда къщата без прозорци и без покрив. Не знам дали ще изгледа така добре след като сложа покрив всичко. Така. Така. Какви са тези бутони, дето постоянно стават там някакви? Така. Така. Гледайте колко много слаб си имам. Ще го използвам за покрив ног за начало. Да си лягам да спя. Ще направя покрива в следващия епизод, може би. О, така ли си игра? Този дис има тия брони, бе. Се само за да започна. Оправя. Намерих да падна, бе. Добре, това беше епизод, ще върши следващия епизод. Айде, чао! Здравейте, потребители на VBOX. Върнах се и на YouTube. Върнах се, ходих да ям и да, върнах се. Продължаваме къщичката. Мислех да ни приключвам. И няма да го приключа. Сърдито казах, това беше епизод, надявам се да. Няма да го отрежете, но все пак епизода си го продължа, да. Ще направя къщичката, да. В този епизод. Аз държа в този епизод, ще гледам да направя тая проклета къща. Оп. След малко. Имаш 5 минути. Така, с такова не знам дали ще успея да сложа в този епизод, защото смятам да го приключвам вече наистина. Но не знам. Ще видим, ако ми остане време. Защото виждате, че сестра вкъщи и надали ви е удобно да гледате клип, в който сестрата се прави на интересна и гледа само как да ме прецака. Сега. Сестра ми по-малко от мен, ама така, се дигнем малко. Ще го стигна ли? Така,
Имаме си покрив. Сега ще го направим, нали, на 2 етажа. Ще го направим на 2 етажа. И смятам, за да го направя пак да е с лапс, така се отделят първи и втори етаж. Но с лапс да се отделят. Така. Тази сграда не знам за какво ще използвам. Може всичко да е къщи. Всичките сгради, които ще правя в този град. Защото в градовете най-вече има къщи. Магазин няма смисъл да правя. Не играя мултиплеер. Ох. Къде пропадна, бе? Така. И... Добре. Сега отивам да направя малко стълби. Но пак трябва да събирам дърво. Чакайте малко. Тук да видим фермичката. О, добре, бе. Фермата много добре. Така. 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 Ога да видиш, бе. Така. Така, така. Окей. Да, добро. Така. Мисля, че сега само това дърво ще ми стигне. Би трябвало. Чуй се дали там после да е от Госпейн или от такива. Да, ще видим. Сега. Ще направя и един workbench, който ще закарам в другата стая. В другата къща, в другата стая, в другата къща. И стълбчиките там. 100% 12 стълби би трябвало да ми стигнат. Според мен ще ми стигнат. Сега да видим. Къде можем да ги сложим? Тук. Искам да го направя яко. Не някакво тъпо. Нубско. И отдолу сега ги махам. Как обаче ще направим стълбите ми е въпроса. Ако ги направя тъй. Ако ги направя тъй, ще трябва тук така да го направя. Е така, освен. Да, добре, не е зле. Като цяло, хоп, скачвам. Добре изглеждат, не е лошо. Добре, става. Тук можем другите стълби да ги използваме за
малко краска отпред. Пак ли не става, бе? От другата страна е. Ти пак не стана. Харе, бе. Готово. Сега така. Така. Ето така, вижте колко е добре изглежда. Така според мен добре изглежда. Але. Сега тук да обера шуркейса. Който изненадващо е доста. Така. Вече имам 23. Ни напредваме с бамбукът. Така, виж, доста добре мисля, че се получи къщичката. Но, за жалост, това е епизода. Надявам се да ви харесал. Вече, наистина го приключвам епизода. Вече не се базикам. Само, примерно, колко да направя двете вратички отпреде. Така. После ще видим от какво ще подат. За сега смятам да е от дърво, така че тук ще сложа така. То пак си прилича на дърво, така че. Така и така, добре, това беше епизода. Надявам се да ви е харесал. Лайкайте, коментирайте и сабскрайбайте в YouTube. Сори да чувахте по-рано на телевизора, може и сега да го чувате. Ще гледам в следващия епизод, да не става така. И чао!